Добър ден, уважаеми зрители! Днес ми гостува един млад пътешественик. Казвам добре дошъл на Вилиян Стефанов. Здравейте, за мен е чест да гостувам. Добре си дошъл. Той е роден в Смолян, но живее в София и вече 10 години пътува през нашата страна. Има с гърба си 2 експедиции, може би сте видяли част от тях или сте прочели за тях. Първата се казва Речен път, нали така беше? Точно така, да. България от край до край, а втората Железен път. Пътят към морето. Много интересно. А освен това, правите заедно с Александър Караджов и книгата Забравената България, нали така? Да, само че втори том вече е едно съответно продължение на първата книга. Чудесно. Всичко това не можеше да остане в страни от моето внимание и за това Вилиян днес е в студиото. За щастие той заснема своите приключения и днес вие ще можете да видите неговата България. Онова, което той е видял и харесал в нея. А защо в главата ми се върти още една експедиция? Сакария. Ами това е една предшестваща експедиция Сакария, в която в рамките на няколко дни се отправихме към Сакара планина, едно вълшебно място, където човек би могъл наистина да се отпусне и така малко да пощъка, да посети различни такива паметници и тракийски ниши има там също, долмени. За траките ще си говорим отделно. Разбира се, но това е наистина едно вълшебно място. Няма много хора там. На времето, ти си млад човек, на времето имаше повик на БКП да се заселва. Странджа Сакар. Странджа Сакар, точно така. Имало е проект, но за съжаление от днешно време нищо не стана, разбира се. Да. Прочетох някъде в твоите пътеписи един пасаж, който искам да цитирам и на зрителите. Всяко следващо пътешествие е още едно стъпало по стълбицата на живота. Всяка крачка е познание, всяка глътка въздух е знак, че трябва да продължаваме и никога да не спираме. Защото спрем ли, загубени сме. Всеки нов ден е послание, което трябва да разчетем. Всяко изпитание по пътя ни е средство за пречистване на душата ни. Ти всъщност защо пътуваш? Много пъти съм се замислял. Нали? Да. И каква е твоята причина да тръгнеш на път? Ами, чувствам се по-свободен, по-жив, може би. Така, когато съм сам сред природата на някакво достатъчно диво място, т.е. няма други хора край мен, чувствам се наистина себе си. Поглеждам вътре в себе си, виждам някакви качества, преоткривам ги. Докато в големия град, може би малко или много, ние всички сме по някакъв начин така попиваме от емоциите на другите хора и не можем да слушаме вътрешния си глас. Което също не е лошо. Да. Знаеш, си сетих с нещо смешно. Има една книга на един руснак, казва се Дмитрий Шпаро. Книгата е Към полюса, само че е на руски. К полюсу, така е заглавена. И там накрая на такъв въпрос, вие защо пътувате? Един от отговорите беше, за да видим дали на края на света наистина има дупка, където трябва да хвърлим хората, задаващи този въпрос. Много добре казано, наистина. Много добре казано. Всеки има своята причина, но защо пътуваш сам като мене? Аз мога да ти кажа защо аз пътувам сам. Поради липса на пари най-вече. Ами за мен парите не са чак толкова важни в едно пътуване. Ако наистина човек иска да посети различни места, да пътува, той би открил своеобразни начини да го направи. Парите не са чак такова голямо средство, разбира се. Така е, да. Да, разбира се. Когато ти си решен да направиш нещо, ще намериш начините, за да го изпълниш. Добре, а как си избираш маршрутите? Ето да кажем първата експедиция, Речен път. Защото гледам реките Арда, Въча, Осъм, Дунав, пеш с каяк и велосипед. Как ги избирам пътуванията? Защо реши точно пък така да го направиш? Реших да прекося България и така малко да внеса разнообразие в самия маршрут, защото знае, че километрите са много, около 480 км. Трябваше да измина от южната до северната граница и едно пътуване трябва да бъде разнообразно, според мен, да има различни моменти, ти да се подлагаш на различни изпитания, които да те каляват по някакъв начин. Ти искаше и да изпиташ себе си. Точно така, да. Да проверя дали просто тези качества, с които разполагам, бих могъл да ги използвам по някакъв начин, също така и да ги развия, защото смисъла на едно пътуване е човек да развива качествата си. Да бъде отворен към света, да възприема различни неща, да попива от различните култури и най-важното е човек да вярва в себе си. Да. Колко километра мина пеш? Имаш ли такава статистика? Пеш
По реки с кану беше или с каяк? Надуваем каяк, да. Ами колко километра? Нямам точна статистика за изминатите километри. Имах GPS. Нали, не бях съвсем загубен. С GPS се придвижвах, който записваше самото пътуване, но просто на моменти, поради това, че нямаше къде да си зареждам батерията на мобилния телефон. Това е голям проблем. Точно така. Това е също нещо, което пътешествениците трябва да умеят да се справят с това нещо и да го предвиждат като проблем, като препятствие. Резервни батерии. Няма друг Да. Няма Проблемът е, че когато си в планината, да кажем, или на някое много диво място, нямаш обхват на телефона, няма къде да го заредиш, така че винаги трябва да имаш едно ум за подобни ситуации. А сега ще видим част от приключенията на Вилиан, благодарение на един малък филм, създаден от моите приятели от BG Info Channel, или казвам, как се казва? Gold TV. Да. Нашите общи приятели от Gold TV. Това е първият ден от твоето пътуване. Началото на експедиция Речен път, нали така? Да, най-вълнуващия ден, може. Да. Да го видим. Къде да отидеш, с кого да се срещнеш и какво си заслужава да видиш? Go Explore. Приключения и пътешествия. Денят е 1 август, предстои ми едно страхотно приключение. Надявам се, че в следващите няколко седмици ще успея да прекося цяла България. ...130 гранична пирамида. Началната точка на пътешествието ми. Нарами от тежката раница аз потеглих, като се надявах бързо да привикна с тежестта й. Ден първи от приключението Речен път България от край до край, което започна само преди около 1 час. За сега съм добре с водата, макар че консумирам около 2 литра на час. GPS-а не работи. В тая част на България така или иначе няма обхват, което е разбираемо, понеже терена е планински. И за сега не ми липсва нищо. Единственото му притеснение е това, че мога да се загубя някъде. За щастие имам компас и карта, поне по това нещо мога да се ориентирам. И преди малко попаднах на някакво животинче, мисля, че беше срандак или цяло стадо, защото когато преминах покрай пътя, животното просто се подплаши, избяга, скри се в гъстата борова гора и започна да лае по някакъв много странен начин. Поради тая причина се ориентирах, че това може би е срандак. Те имат много характерен звук, издават, когато са заплашени. И едва ли не се стремят да объркат и да изплашат нападателя си, затова реват и по този начин.
на места, както може да забележите и по тези табели, които са по дърветата, предупредителните, има указание, че приближавате или вървите по самата гранична ивица, което не е препоръчително. Макар че тя не се охранява, българо-гръцката граница не се охранява. Но въпреки това от близки приятели съм чувал, че на места едно време са били поставени мини. Има мини заграждения. Аз не смятам да рискувам. Една обрасова пътечка скоро ме отведе до изоставена погранична застава. Стана ми изключително интересно и се заех да я проучвам. Оказа се, че само къщата на командира останала здрава. Останалите постройки бяха в руини. Вярвам. Попаднах на плацдарма, там където са били строявани граничарите от техните командири. Мястото наистина е невероятно. Вижте само колко прецизно е било изградено всичко. Граничарите са се изкачвали по стълбите нагоре с бодра крачка, привикани от командира си, за да рапортуват. Тук не може да минем вече, понеже дърво, което ни пречи, но наистина съм радостен, че открих това място. Докато се опитвах да си представя какво ли е било да служиш на тази застава, откъснат от света и без днешните възможности за комуникация, видях, че някой тук е имал и по-тежка съдба. Вау! Вижте само на какво попаднах. Това е оглозгана глава на сърна. Явно е станала жертва на хищник, а не на ловец. Притеснен да не навлека беда на собствената си глава, реших да си продължа по пътя. А той беше стар горски път, отбелязан на още по-старите военни карти, с които разполагах. Този импровизиран басейн зад мен е страшно изкушаващ, обаче като знам, че имам още много път как да скоча вътре, как? Нямах обхват за да ползвам навигация и не ми оставаше друго, освен да вярвам, че се движа в правилната посока. Илюзиите ми се изпариха в момента, в който се оказах заобиколен от всички страни от гъста и непроходима гора. Наистина има места, на които не е стъпвал човешки крак, и аз бях намерил едно от тях. Теренът не ми позволяваше да вървя с повече от километър в час. Раницата ми постоянно се закачаше, преплетените клони на няколко пъти бях принуден да си помагам с мачете. За съжаление, жертва в тази неравна битка падна една от камерите ми и нямам много снимки. Утешавам се с мисълта, че тя лежи някъде като доказателство, че все пак някой е минал там и някой ден ще бъде намерена. Така и не открих по-добра пътека и се наложи да се върна до заставата. Беше меят за изгубеното време и похабените усилия. Реших да пробвам късмета си в другата посока.
Тръгнах по пътеката малко под граничната застава. Ще трябва да премина реката, обаче моста, както виждате, никакъв го няма. Дали защото никой не го поддържа, дали е отнесен от придошлата река, в момента се намира в изключително окаяно състояние, но въпреки всичко ще трябва да мина по него. Преминахме напред. Може да ви изглежда нищо и никакво препятствие, ама въпреки това тук опасността някой да се обърне е съвсем реална. След като преминах през няколко поразрушени моста и през доста коприва, щастието най-сетне ми се усмихна. След около 500 км стигнах до защитената местност Шебаница. Буково смърчова гора на възраст над 200 години. Отделни смърчови екземпляри достигат възраст от над 350 години, височина от над 35 метра. Преди малко станах много приятно изненадан, защото преминах покрай една информационна табела за природен парк Шебаница, един от малкото известни паркове в Родопите и като цяло в България, с изключително запазена флора и фауна. Причината за това нещо се намира точно зад мен. Виждате, това е граничен портал с мрежа, която разбира се в момента липсва, понеже границата не се охранява. Но това именно е и причината мястото да бъде толкова добре запазено, понеже едно време тук е имало строг граничен контрол и на много малко хора се е позволяло да преминат. Затова тези земи са останали толкова девствени и недокоснати от човека, което разбира се е в наш плюс, понеже изключително малко паркове и като цяло резервати останаха в България, в които можем да се докоснем до естественото и в които липсва човешка намеса. На табелата прочетох, че в резервата живеят и мечки, преобърнатите камъни са следи от ногти покрай пътеката, меко казано ме обезпокоиха. Въпреки че изглежда тромава, на кратки разстояния мечката може да тича със скорост 45 км в час. Моите постижения в леката атлетика са далеч по-скромни, откъдето идва и безпокойствието, за което споменах. Мечките обичат да си похапват горски ягоди, боровинки, диви ябълки и мравки. Именно в търсене на мравки те преобръщат камъните. На смърчаване вече вървях по много по-удобен път, като крачих спокойно с 4 км в час. Почти колкото пешеходец от старите задачи по математика. Помислих си и се усмихна сам на себе си. Липсваше ми само едно куче, което да тича от мен до целта ми и обратно със скорост 13 км в час и група петокласници, които да изчисляват колко разстояние ще избяга кучето, докато стигне до точка Б. Бето сигурно идва от бивак, поне в моя случай със сигурност беше така. След толкова сметки реших, че е време да си намеря удобно място, където да пренощувам.
На една отсечка източно от връх Каурчан се вмъкнах в Боровата гора и разпънах хамак. Внезапно застудя и реших да запаля огън. Бях съвършено щастлив, въпреки че всичко ме болеше. Толкова красиви гледки се бяха разкрили за пръв път пред очите ми. Нищо не може да се сравни с чувството да си пръв, без да си състезавал с никого. През нощта ми се наложи да разсъждавам върху езиковедски теми, а именно, защо нямаме по-силен израз от кучистото? Той просто е твърде слаб за някои ситуации, като моята, например. Така ти тръгна от 130 или 130? 130 гранична пирамида, Гранична която пирамида, е Република България. Там вече няма граница, но усещането за граница го има, нали? Да, усещането определено. Необезпокояван тръгнах, за щастие. От време на време се навъртат граничари все пак, поради бежанската криза в момента, но въпреки всичко нямаше кой да ме спре. Тръгнах благополучно. Картинката беше идилична. Тоест... Ние вече видяхме картинката в това, което си заснел, но аз си мисля, че благодарение на тази граница, на тези ограничения някога за границите, беше съхранена една немалка част от природата на България, слава Богу. Защото сега май и тя започва полека-лека да се руши. Какво впечатление ти направи така? Потискащо ли беше? Много разруха ли срещна по пътя си? Забравената България. И защо Забравената България сте нарекли вашата книга? Ами, Забравената България, това е едно място, което е в умовете на всички ни. Това са места, които по някакъв начин са били обитавани преди години, напуснати, обезлюдени напълно поради една или друга причина. От тебе какви емоции предизвика това? Вървиш през едно село изоставено, прозорци зеят като очи. Лично аз се чувствам така, малко съм тъжен, когато виждам подобна разруха. Влизал съм в много стари къщи в изоставени села. Снимам предимно, за да... Снимки има тук, снимки там, доста имам, да. Не, по стените останали вещи от хората. Любопитен съм от това, което хората са оставили след себе си, защото малко или много те оставят някакви артефакти. Среща ли нещо особено любопитно там? Ами, любопитно, може би от гледна точка на оставените предмети, артефактите. Намирал съм дървени лъжици на повече от 100 години. Намирал съм чайници. Намирал съм глинени посуди. Въобще, да, наистина такива неща от бита на хората, които те просто са ги изоставили тези неща. И когато ти ги видиш, когато ти по някакъв начин ги докоснеш, нещо в тебе трепва. Аз лично си представям какви са били онези времена. Когато се докосна до нещо подобно, когато го снимам, това нещо оставя един дълбок отпечатък в мене и... Това исках да разкажеш. Да. Всъщност. Донесъл си доста снимки от Белица и Кормисош. Нали така? Точно така, Кормисош. На Тодор Живков някой. Разкажи с няколко думи историята. Това е много интересно място. Да. Ловно стопанство е в момента Кормисош, като старото име на това ловно стопанство е Карамуш. Това е турско име, в превод означава черно място, т.е. едно напълно изоставено, такова забито място. Там някога е имало турско село, което е изселено и оттам идва и това име. Останало е просто в историята. По времето на Тодор Живков Карамуш е преименуван на Кормисош, хан Кормисош, част от българската история, по българено. След това в село Белица, което е в пределите на самото ловно стопанство, са докарани мечки, дивеч. Дори съм чул, че муфлони едно време са карали
от Румъния специално, за да може така да се увеличи популацията и да може да се ловува. Разбира се, Тодор Живков редовно е ходил там. Той е бил любител на лова и на риболова. Да, не е било за всеки там. Интересното е, че е напълно запазено от това, което е като природа. Това е. Единственият кяр от... Много е диво там. Наистина и много драматично. Там си ходиш само скрити листове едно време. Да. Аз го помня много добре. Да. Дори и сега има любопитни хора, които ако решите да отидете, ще ви попитат просто какво правите там, с каква цел и така нататък. Не може всеки да отиде там, а пък не може всеки да се оправи на това място, защото е наистина много недостъпно и диво. Когато ходихме, тръгнахме от село Белица, продължихме по такива кози пътеки, качихме се чак на билото на планината, откъдето се хвърля страхотна гледка има там. Човек може с един поглед да охване цялата планина, буквално. Но същевременно трябва и да внимаваш, защото има и диви животни, има много мечки там. Така че има напълно реална опасност да се окажеш в лапите на някой див звяр. Като спомена за това, когато бивакуваше, ти спиш, видях снимки на един хамак. Да. Палатка носиш ли? По време на речния път, самото пътуване, не носех, за да спестя от килограмите на раницата. Да не завали дъжд, например. Добре, бивакуването изпитва ли страх от време на време? Страх. Много диви места. Не съм изпитвал, може би на моменти съвсем леко безпокойство, но всъщност по отношение на бивакуването трябва да се знае, че човек трябва да е подготвен да си носи такава специална, може би, екипировка за всякакви ситуации. В моя случай попаднах в 2 грамотевични бури, които доста силно ме разтърсиха по време на речния път. Видяхте да зъзнеш там на едно място? Почти винаги съм зъзнал през нощта, да. Особено първия ден, така когато бивакувах. Интересното е, че в Родопите, дори и през следните месеци, когато през деня температурите са над 30 градуса, в момента, в който слънцето залезе и така настъпат по-малки часове на деня, защото е растителност, няма какво да се нагрее, няма асфалт, няма къщи, няма. Затова става така. Спомням си, че когато си легнах просто в хамака, се чувствах доста удобно, заспах си без абсолютно никакъв проблем и след няколко часа се събудих зъзнещ, защото температурите бяха паднали около нулата. Това значи, че малко ти куца оборудването. Трябва при следващата. Да. Ама ти може би си го коригирал при следващата експедиция. Взех си така нужните... А къде бяха велосипеда и каяка през това време, за да влезеш в Арда, например? От велосипеда се отказах всъщност. Отказах се? Да. Цялото пътуване го направих пеш и с каяк. Каякът го бях оставил в Девин, докъдето трябваше да стигна пеш и оттам вече по язовира. Оттам поех по язовирите и по реките. Това се питах, викам, защото ти да влачиш и каяк. Много хора се питат за това. Но всъщност не трябва да се подценява и тежестта на цялото оборудване, когато човек тръгва на подобно пътешествие. Трябва много добре така да си прецени точно от какво ще има нужда, защото всеки километър е важен и така, например, раницата ми тежеше около 16 кг, въпреки че наистина бях подготвен за всякакви ситуации. Докато каякът, макар и така сгънат в една удобна раничка, която бих могъл да нося на гръб, ми добавяше още 18 кг на гърба. Не е малко. Абсолютно. Никак не е малко. Наложи ми се дори в една отсечка, след като излязох от язовир Кричим, до Кричим, да извървя разстоянието пеш с 2 раници на гръб. Мисля, че това беше към средата на август месец, едно наистина горещо време и се смазах от път 10 км, просто ме смазаха. 42 градуса показваше термометъра в Кричим. Ти си бил като един шерпа в Хималайите. Абсолютно, да. Абсолютно. Доста хора така ме гледаха с очудване и се питаха на къде да отивам. Ти вървиш, пътуваш и те срещат хора. Първо, как реагираха? И въобще впечатлението от хората по време на тия пътувания? Честно казано, хората по селата така доста ми се очудваха и може би се притесняваха за мене. Имаше доста възрастни хора, които ме питаха на къде отивам, какво ще правя и така нататък. Аз обяснявах на абсолютно всеки, защото това, което исках да постигна в това пътуване е да отворя напълно ума си и да мога да си контактувам с абсолютно всички хора, без значение
какъв цвят Да. на кожата ще имат, как са облечени и така религия нататък. и така нататък. Без Канеха ли никакви те по предразсъдъци. къщите си? Канеха ме, да. Защото това е много Канеха ме. обичайно за България. Канеха ме по къщите си. Не бяха много хората, които ме канеха, но за мен това е достатъчно. Такова време дойде да ти кажа. Да, Не да. всеки да, особено такъв един странник, тръгнал сам пеша из планината. Мръсен, с скъсани дрехи, голяма раница. Не всеки би приел в дома си. Да. Имаше и такива хора. За мен по-важно беше, може би така, желанието на хората по някакъв начин да ми помагат. Подаряваха ми зеленчуци, плодове, подхранваха ме, защото въпреки всичко те виждаха, че беше ми изписано на лицето едно, може би, леко страдание. Това е добре. Да, наистина. Просто когато тръгваш на път, трябва да приемеш всичко. Остана ли в паметта ти някой от тези хора така ярко запечатан в твоето съзнание? Останаха много такива хора, предимно така по-възрастни хора, с които си обменяхме много мъдри мисли. Специално за живота аз съм голям така любител на тези неща и когато видя, че човек наистина е преживял много неща, много държа да го поразпитам и по някакъв начин да го съхраня това нещо. Записвам си, говоря записки, ако имам възможност, дори документирам с клипове. Красотата на българската природа, това ми е въпрос. За мен в България всичко е природа, т.е. всички места, на които човек може да отиде, са прекрасни. Аз много обичам да казвам, че само пустиня няма в България, иначе всичко може да намери. Между двете експедиции приключи едната, речен път, стигна до Дунава и после железен път. Реши пък този път от къде? От запад на изток ли? От запад на изток да го направя. Можех да тръгне от изток на запад, разбира се, но реших да спазя, нали? Колко месеци ти отне? Точно 30 дена ми отне това пътуване, като разстоянието го извървях пеш единствено. Да. 687 км покрай железния път, трета железопътна линия от Калотина, София до Варна, под Балканската. Доста труден маршрут в интерес на истината, на моменти еднотипен, защото обикновено железния път линиите се строят на по-равни места, за да може влака да ускорява, да преминава. Викаш малко скучно, малко равно. Да, беше по-скоро едно физическо изпитание, на моменти дори психологическо, защото попадал съм в много трудни ситуации. Последните няколко дни така пътувах с наранявания, изкълчих си глезена и трябваше дори на момент изпитвах съмнение дали ще мога да продължа по-напред, но в крайна сметка така продължих. Коя беше последната ти точка? Последната ми точка беше гарата във Варна. Така нещо любопитно там, което мога да разкажа, че след 30 дни, в които не се бях къпал, защото просто нямаше къде. Времето беше студено. Аз знам какво е това. В Хималайите точно така става. Да.
И така малко изглеждах доста неогледно и небръснат в такъв един вид, наподобяващ бежанец. Не се ли арестуваха? Опитаха се в интерес на истината. Това исках да разкажа, че на гарата във Варна ме подложиха една доста щателна проверка, макар че нали, виждаха, че говоря български, разказвах, но явно това, което съм разказал на полицаите там, не им се е видяло по някакъв начин много... Вика, той какво бе? Да. Тръгнал пеша из България. Какво стана това? Кого лъже едва ли не? Но в крайна сметка всичко се размина. Да. Нали, увериха се, че не съм някакъв натрапник. Да. Тя остава да кажеш на зрителите с какви средства осъществи тия пътувания. И как въобще се справи с средствата. И сега е момента да се обърнем към твоите евентуални бъдещи спонсори и да им кажем: финансирате в това момче, защото той има още много неща да ни покаже и разкаже. Твоите експедиции предстоят, нали така? Още много експедиции предстоят в интерес на истината. Тези две по-големи, които все пак, извърших. горе-долу, какви средства ти предимно лични средства, спестявания, пари, които така съм изработил в течение на времето. Разбира се, помагали са ми близки хора, предимно семейството, хора от семейството, които вярват в това, което правя и така ме подпомагат. Нямам спонсори, в интерес на истината не съм търсил, защото мисля, че когато човек иска да направи подобно пътуване, той го прави предимно заради себе си. Така е. И когато ти отидеш и поискаш някаква сума, по някакъв начин се задължаваш с определени условия, което... Така и трябва да бъде. А ти след всичко, което видя в нашата страна, имаш ли надежда за България и каква е тя? Винаги имам надежда. Винаги имам надежда. Не, говоря за цяла България. След като си видял всичко това. Аз виждам едни много хубави и добри хора, когато пътувам из България. Хората, които така не са толкова добри, не притежават тази есенция на живота, са изключително малко. За мен е по-важно да бъдеш човек. И това е по-важното, защото самите ние градим бъдещето си. Дори и да има градове и села, които са в руини. Да бъдеш човек, това означава да си отговорен. Думите са на Екзюпери. Да. Какви бъдещи планове има? Остава това да ми разкажеш и ще приключим да сега. Много грандиозни, бих казал. Да се надяваме. Да. Имам намерението да направя едно околосветско пътешествие, без да използвам самолет. Така да обиколя земното кълбо, тръгвайки от София. Ще трябва да със сигурност кораб ще трябва, защото ще прекосявам и океани. Но мисля, че съм готов вече за такова пътуване. След тези експедиции, които направих и след тези неща, които видях, мисля, че съм готов да обиколя света и да по някакъв начин да видя какво крие той. Да го покоря. Разбира се, аз ти пожелавам пълен, абсолютен успех. Дано успееш, първо да намериш средствата, защото това предопределя успеха на всяка експедиция. И след това си ти. И така, представих ви пътешественика Вилиян Стефанов, уважаеми зрители, чието приключения тепърва предстоят. Но преди да се разделим с него, ще предложа на вашето внимание кратък фрагмент от един филм за Златоград, за да видите как е изглеждал един пазарен ден преди 100 години. Забравената България върви много към нашата тема. Това са Родопите, неговата планина, планината на Вилиян. Така, желая ви приятни минути, на теб още веднъж успех. Благодаря. В Стария град вие ще се убедите, че някогашните майстори са умели да постигат неповторимо изящество с прости форми и средства. Защото се възраждат с много любов не само архитектурните паметници, а и позабравените занаяти. С историческа достоверност са възпроизведени малки работилници. Гранчарската посреща са звън на чанове, но не изковани от мед, а изваяни от глина. Удивителни неща има тук. Изделия, кое от кое е по-ярко, сякаш всяко късче керамика беше уловило част от златоградските слънце и усмивка. Една до друга са ножарската и сарашката работилници, където опитни майстори създават уникални образци – ножове, саби, както и сарашки изделия, които почти никъде другаде в България вече не се правят. Тързийската работилница пази прелюбопитни предмети и сечива от занаята. Шевни машини от преди повече от 120 години,
набор от архаични ютии, архивни снимки, където могат да се видят даже и камилските кервани, които някога са стигали до Златоград. В златарското ателие, където и сега можете да си поръчате старинен накит, се съхраняват приказно красиви ювелирни образци. Тук оживява легендата за Телю Хайдутин, защото е показан истински старинен калъп за леене на куршуми. И като стана дума за това, във всяка работилница на специални табла са показани автентични експонати, намерени при археологически разкопки. Така не се къса нишката между минало и настояще. Затова този оригинален похват тук са нарекли динамичен показ на музейните експозиции. И така, от работилничка в работилничка. Няма край богатството от информация за миналото на този край, грижливо събирано и опазвано тук. Понякога сравнява старата част на Златоград с Етера, музея на открито край Габрово, и в това има частица истина, особено тук при чарковете. Но приликите свършват до тук. Той си остава неповторимо самобитен и когато го напуснете, вие ще се убедите, че споменът за него няма да ви напусне никога. Когато се уморите да бродите по живописните улички, можете да опитате някои от традиционните кулинарни специалитети под звуците на сладкогласни гайди или да сръбнете чашка-две от също така прочутото златоградско кафе, което се вари на пясък. Изключително интересен е етнографският музей. На първия етаж са показани археологически находки от времето на траките и римляните, от ранна Византия и от създаването на българската държава 681 година до нейното падане под османско владичество 1396. В следващата зала могат да се видят сечива за обработка на почвата, образци от основни земеделски култури, съдове за млекопреработка, както и предмети, свързани с бита. Много висока стойност има колекцията от традиционни облекла, особено женските празнични носии. В салона на горния етаж в отделни витрини са подредени характерни за средните Родопи накити, най-вече женски украшения, предимно от сребърни сплави и обреден реквизит, пълен набор от невестин чейз и пъстроцветни чорапи. В една от стаите е монтиран единственият в България работещ отвесен стан за големи постелки и завивки. А в съседната е пресъздадено традиционното за Златоград обзавеждане през втората половина на 19 и началото на 20 век. Още през 1852 година в двора на храма Свети Георги Победоносец е открито двуетажно училище по модерната за времето си взаимоучителна метода. Днес той е музей, в който сякаш оживява откритият урок, описан от Иван Вазов в романа Потигото. Интересно е посещението на учителската стая, съхранила портретите на всички някогашни преподаватели, както и пособия и дневници. Вероятно, точно така изглеждал преди 100 години един пазарен ден в най-южния край на България. Като празник, който бързо набира сила, защото пленява с автентичност. Хората, които го правиха, не бяха актьори, а днешните обитатели на Златоград. И без съмнение не просто се забавляваха искрено, а се вживяваха в ролите на своите предци.
Защото добре познаваха миналото, народовете, предметите и обичаите. Знаеха точно кое за какво служи и как трябва да се направи. А ние, гости на този самобитен празник, си дадохме сметка, че това е най-доброто обяснение за неговата жизненост през вековете. Убедихме се, че етнографският ареален комплекс на Златоград не случайно е признат за един от 100-те национални туристически обекти на България. Защото е пример как трябва да се популяризира и колко добро може да е бъдещето на културния туризъм у нас, когато се прави с вкус, въображение и любов към род и отечество.